Sakit pere mo to inayakawatan na sigayin da kumbaga kain din magdala to sama lang ko na to sa laksyon sa pagkanong definitely ang ginakot niya balik balik ko hindi ko Куколку и кукол. Вот как готовы, вот искали. Еще не рассказываем. И накрая прибавлю вот там уже космос. Откази за организацията след това при изготвянето на тиган просто. Салса помело и същия сладък чили сос. Аспержи и малко дълго. Десерта ги правихме заедно с Боряна. Първият десерт е ориз в кокосово мляко с пюре с различни плодове и дъх на ванилия. А следващия десерт е екзотична салата. Хавайя. Еделине, нямаш нищо общо с първите дни. Диха сега малко. Аз чувствам достатъчно екзотично. Да, първото ясте има доста екзотика. Точно това, което търсиха. Има такава сладост, която нали е типична. Тук малко сладостта липса. Иначе като презентации двете са чудесни, много красиво. Значи по някой път аз може да е странно, може да мислите, че душа е така да се прави интересен, но еквилибрираното ястие се познава най-добре по миризма. А мен тук му дари на най-яко на спеж. Ние казваме пробвай продукта, не го отбери с цяло. Защото тук трябва да исках един хубав свеж мирис на помело. Тук грешка малко, Опитайте се, искам да ви виждам. Аз не искам, но повярвайте, ако вас ви харесва това, което ви казвам, като работите, като презентирате, натворете, докато умрешете ястото, веднага си намерите грешка. Отиваме вече в другата фаза. Защото тук нещата стават все по-сериозни. Соса с картофа, който се направи. Ориза също е добре балансиран. Въпреки тази сладникост и леко киселина с скритите са добре сготвени и като презентация на хареса. Пирето беше най-приготвено пире до сега от гърди. Ориза тук, как го това слуши, то не можеше да хванете. Ориза тук е страхотно. Ориза е невероятен тук. Аз съм също го хвана. Абе, по-хубав ти ориза. Едва е секунди, много значи. Да не се връщаме назад, ще вървим напред. Не, но беше много, там е изкусно много. Това бе да душиш си го от сила. Кой се свари ориза? Не. Кой се върти малко? Не. Малко по-сериозно. Искам да не ги харесвате нещата, да продължавате да ги творите. Вече отговорили са всяки от себе. Да се ходим канапе, така ходим. Е така. Хеда това. Хеда това. Ела. Че имаме много жизни на хубаво село. Малко паската не го ставил паската да го... Не забавяме кафеле. Не, може да го забавяме. Трябва по-остави неща и да се намахаме. Привикна се да